Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни в ефира на радио новините сега на честоти 105.6 МГц за района на София. Продължаваме разговора с директора на Центъра за близкоисточни изследвания у нас, Мохта Буаси. Господин Буаси, аз бях формулирал като обща тема за тази част на разговора въпроса има ли разширена формула за мир в Близкия изток, но вие отговорихте доста мрачно още в началото на разговора ни, че няма шансове за мир. А всъщност няма ли наистина? Наистина при това положение, при сегашната ситуация, при положение, че израелците продължават да построят селища в окупираната палестинска територия, при положение, че вече Израел не подлежи на преговори при тях, при положение, че и Трамп, и Израел викат, бежанците нямат право на връщане. Тоест всички спорни въпроси Израел вече ги реши и затвори всякакви пътища за мир. Това, което ще го предлагат на палестинците, айде, една държава в Газа, 300 км между другото, за тези, които не знаят, цялата община Газа... 300 квадратни километра. 300 квадратни километра, в които живеят 2 милиона души. Ще им кажа, това е палестинска територия, а някакво село около Йерусалим, това ви е Йерусалима, който няма нищо общо с Йерусалим, разбира се. Това ще ви е Йерусалима, вземете го за столица. Селищата си остават в западния бряг и ще има съвместна власт между Израел и палестинците за западния бряг. И това е варианта за мир. Значи палестинците ще са изгубили, които са собствениците на цяла Палестина, ще бъдат им отнети тези територии, не само окупираните... Цяла Палестина, какво е цяла Палестина? Палестина, географската Палестина. И дадено, тя е да. Разделена с решение да. На общото именно, събрание. Именно, има държава именно, именно, след това са го решили общото събрание, раздели палестинските територии на две. Една, дайте да Палестина... Все пак трябва да се признае правото на Израел да бъдат също толкова стопани на тия територии и собствениците палестинците, това, което го предлагат палестинците в Махмуд Аббас, дайте да изпълним резолюцията на ООН. Тоест, Израел да се оттегли от окупирана територия от 67 година. Но израелците това отказват категорично. И то официално, не е нещо тайна или на масна брък. Официално ти го знаеш. Всеки го знаеш. Да, но... Не искат. Йерусалим, източен Йерусалим, като резолюция на ООН се смята окупирана територия. Тоест, окупирана арабска територия. Тоест, Европейския съюз, целият свят, включително и България, смятаме източната част на Йерусалим за окупирана територия. Обаче... Въпреки те анексират тази част. Анексират голянските възвишения. Виждаме, че Тръмп взе решение да признае целия Йерусалим за столица. Именно, именно, защото Тръмп иска да се измъкне от вътрешните му проблеми, разчитайки на еврейския лоби в щатите. Най-пак и на другите. И затова той толкова се хвърли. Да не говорим, че идеологически Тръмп и Байден, неговия заместник, са от крилото на християнския ционизъм, тези, които крайните. Идеологически в щати, които вярват, че Исус Христос ще дойде в Йерусалим, ще унищи и там ще бъде, ще стане край на света. Както и да е. Това или ще прилагаме едни и същи, т.е. както ти каза, Израел съществува по резолюция на ООН. Така, съгласен съм. Ако искаме прилагаме това, същите резолюции за ООН говорят за палестинска държава, говорят за Йерусалим, за окупирана територия, говорят за правото на бежанците за връщане. Не може да взимаме едни критерии. Все пак заради справедливостта, 48-ма година не Израел напада арабските си съседи, а обратно 6 арабски държави нападат Израел. Аз
Съгласен съм. Така, съгласен е груба съм. Стратегическа грешка. Съгласен съм. Защо тогава, айде, това станалото станало, кога беше Бил Клинтън като президент, опита ли се да направи Кемп Дейвид 2? Опита се. Защо Ясър Арафат отказа да приеме условия, които му предложи Барак? Аз ще ти кажа. И те бяха изгодни. Голям симпатизант на щатите на Запада е Махмуд Аббас. И той не може да приеме това, което беше предложено от американците. Тогава? Да. Защо? Тогава. 90% от... От какво? От територията на Палестина в... Не, 90% от исканията, които искаше Ясър Арафат, бяха удовлетворени. Не е така. Ще ти кажа. Селищата не трябваше... Израелските селища в Западния бряг трябваше да останат. Според този план. Трябваше да останат. Йерусалим, източната част на Йерусалим, ще бъде разделена, т.е. не западна, т.е. окупираната част от Израел територия, трябва да бъде разделена. Това, което е израелско, остава израелско, а това, което е палестинско, да го делим. А третото нещо, една дума за правото на връщане на бежанци няма тогава. Ами то в интерес на истината, това е нерешим проблем да. С бежанците. Не. Защо не решим? Не решим, защото решението не е изгодно за Израел. Затова не решим. Ами да. Не за Израел. То е концептуално нерешимо, защото променя цялата визия за държавата. Но когато има воля да се реши, поне половината могат да се върнат, другата половина да поемат друга палестинската държава. И така, добре, когато така, има воля, но Израел не приема връщането на бежанците. Ами не приема, защото къде да се върнат? В техните домове, Влад. Имат си нотариални актове. Добре, могат да това се е върнат. Така. Който казват, има нотариален акт, да се върне. Това ще промени етническия състав, казвате. Не етническия състав. И защо да не е етническа държава? Ако това... Защо бравото на хората? Това браво на хората. Да им отнемаме бравото, да не стигне. Защото израелците искат една чиста еврейска държава. Това те го заявяват. Такава... Не е чиста в момента, също има... Няма да имат също. Те са второ качество граждани. Второ качество граждани. До сега. Така че може да има, но те нямат. Когако палестинците признават Израел за чисто за еврейска държава, т.е. за юдейска държава, така да се каже, това означава, че всички други християните и мусулманите в Палестина веднага ще придобиват второ качество. Ако приемем, граждани, че сега от тази реалност в момента, какво може да очакваме? Възможно ли е да се роди отново палестински тероризъм? Като типът Черния септември на времето? В чужбина ли? Да. Не, в чужбина палестинците биляха този период много отдавна. Аз за това питам, може ли да има завръщане? Не, няма да има завръщане. А спрямо Израел възможен ли е активизиран тероризъм? Това вече не е тероризъм, това вече национална освободителна война, това е събратива. Която напълно възможно това да се върне, ако израелците продължават. Не можеш да убиваш един човек, да убиваш роднините му, да убиваш всичко и да очакваш, че той да стои мирно. Това няма как Тоест, да това стане. Това ще бъде съпротива, но изразното средство ще бъдат такива актове, индивидуални? Актове не, вече минали. Вече има ракети, вече има други неща, но този вид, който стария метод, едва ли ще има. Но може да го има индивидуално, т.е. от хора, а не като организации или като... И сега го има. Както го има и от страната на евреите, които атакуват палестинците по селата в момента. Говоря за еселниците, не говоря за армията. Говоря за еселница, които ги атакуват и убиват палестинци. Така че тези неща... Се очаква. Защо? Защото когато има една несправедливост, не може всичко да е наред. Не може. Докато не се реши този проблем по резолюцията на ООН, по международното право, докато не се отнасяме към двете страни, не може да убиваш 50 протестанти, мирни протестанти, 50 души за един ден. И света мълчи. Не мълчи, имаше много реакции.
И какво? Е, нищо, какво? Ами то какво? Та винаги Израел свикнала на реакциите, на критиките и на всеки. Казвай каквото искаш, правя каквото искам. Ще има ли мерки, политически има ли, санкции промени? Има ли? В Палестина ще има ли политически промени? Очевидно Махмуд Абас, който против всички правила на демокрацията стои повече от 12 години като президент, а политиката му не е ефективна. Моето мнение, че Махмуд Абас и ръководството, палестинското ръководство, отдавна трябва да се махнат и да се търсят друго занимание. А кой да никой дойде? Не ги е назначил да за настойник на, върху палестинския народ. Стоп се провалиха, винаги най-нормалното нещо е да се оттегли. Но те наистина се провалиха. Те се провалиха, да. И за това трябва да се оттеглят, а не да кажат, ама кой ще дойде с нас? Те не са нито майката, нито бащата на палестинския народ. Палестинския народ доста кадърен, че може да излъчва друго ръководство. Нека само те да се махнат. Но за сега тези, които ги държат, ясни кои са. Израелците, американците и саудиците. Това. Защото са им удобни ли? Защото са удобни. Това удобен от тях няма. И сега скоро, след някой месец, ако Трамп, дори до края на месеца, Трамп ще обяви някакъв план за мир в Близкия изток. А той трябваше преди много време да го обяви. Защото и се чакаше. Защото се чакаше, защото искаше реакция да отминат реакцията за Йерусалим. И затова той ще го бусне сега до края на месеца. А дали може да е готов? Какъв план би могъл да предложи? Плана аз го казах в първата част. Плана му, столицата на Йерусалим, някакво село около, на палестинците, едно село около Йерусалим и да го наричат Йерусалим. Палестинците виженци да се настанят в Европа, в Австралия, в някои арабски държави. И така да приключи въпроса, израелските селища ще си останат, палестинска държава в Газа, Западния брак, съвместна форма на управление на евреите, на палестинците и жив и здрав. Това предположение ли е? Или това е истинския план? Това е истинския. Общо взето това ще е истинския план, според информацията, която американците предадоха на арабите. Това до края на месец ще видиш, че общо взето нещата се обират до това. Това ще бъде ли приемливо? Не. Ако остане Махмуд Абас, няма изгледи. Ако остане Махмуд Абас, ако дойде друг палестинец, който... Махмуд Абас би ли приел такъв план? Не, защото ще бъде застрелян следващия ден. И тогава следващия ден. И кандидатите са много от палестинците, които ще го стрелят, ако приеме такъв предателски план. Тогава какво се очертава като алтернатива? Алтернативата, палестинците до сега се търпели, французите окупираха Алжир 130 години, все пак бяха победени най-накрая и сега може в тази точка на историята палестинците да са по-слабата, но толкова динамика има в международните отношения, че баланса на силите може до година да е друг. До две години, до три години да е друг. Но аз не съм седнал с палестинец, който да твърди, че може палестинците ще предадат. Аз като наблюдател и гледам нещата по този начин и казвам. Палестинците няма да се предадат. Няма да се предадат и този конфликт Близкия изток ще продължи и до 5 години, според мен, като оценка, нали? Не на база на информация, като оценка до 5 години най-много ще имаме голяма война. Голяма война, включваща участието пряко на държави. На държави. На държави, и ще бъде разрушителна за двете страни, разбира се. Не казвам, че едната страна ще е това. Но това, което Израел мисли, че в момента съществува, това няма да... Няма ли да свърши работа формулата Русия, Турция и Иран, която е създадена за решаване на конфликта в Сирия? Тази комисия, аз първо на руснаците не мога да имам доверие. Категорично. Това го забри, особено за конфликта в Сирия. Защото руснаците играят на всички жици, както се казва.
Ердоган има си неговите амбиции в Сирия, които до голяма степен не се бадат с тези на Иран и на Русия. Въпреки че той сега в момента се водят като съюзник на, на Русия, но той де-факто, между другото, най-голямия печеливш във всички тези игри е Ердоган. Защото той казва, ама ние сме в коалиция с американците, но ние сме съюзник на руснаците и имаме добри отношения с иранците. При тая формула окупира Северна Сирия, помага на различни организации в Сирия, бочва сега с Европейския съюз, аз очаквам, че след следващите месеци да има подобрение на отношенията Ердоган-Европейския съюз. Те има подобрение. Много какво подобрение. Отгоре може да има подобрение, след като до сега вървяха все към криза? След изборите в Турция нещата ще се променят. Да, след всъщност, когато ги спечели. Да. Той ще ги спечели. И след като ги спечели, нещата ще се променят. А с какво Турция може да бъде полезна сега на Европейския съюз в ситуацията в Близкия изток? Ситуацията не за Европейския съюз няма, но турците имат голямо влияние върху Хамас, например. Имат доста, те са добър играч с Катар. Имат добри отношения с Катар, турците. Имат да. И военна база в Катар, между другото. Да. Също така в Сирия това е много важно. И да не говорим, че терористите, които бягат от Сирията, минават през Турция. И затова без Турция много трудно нещата ще се справят. Да не говорим и бежанците. Турция не може ли да бъде възпиращ фактор, това, което казвате, че до 5 години може да има голяма война? Не би ли могла Турция да бъде фактора, който да я предотврати? Не. Защо? Защото тя няма да е този, кой няма да е фактор в забалването на тази война. Така че тя не може и да го прекрати. Защото Турция, както имат и те Косове, Близка изток, но Косовете срещу тях са доста по-големи. Срещу Турция? Да. И какво ще бъдат предпазливи? Не, хората просто, държавите, Сирия, например, няма да ги слуша. Иран не ги гледат като нещо особено на турците. Особено мнение. Сирия, това е също важно. Според вас, Асад ще остане ли на власт? Да, това, този въпрос вече мина. Вече много, вече не е модерен. Той вече се остана на власт и ще стои. Независимо какво решение ще има за Сирия, той се стои. А Иран защо гледа с недоверие към Турция? Защото това са две големи регионални държави. Всяка от тях има различни интереси. Естествено. Но сега около Русия нямат ли общо орбит? Не, не. Русия даже, как се казва, обитва да ги сближава. А не, те не са орбита при Русия. В никакъв случай. Нито Турция, нито Иран. Но Турция, Русия обитва да играе на интересите на двете държави. Дайте тук, дайте тук. А двете държави имат интерес да не влизат в пряк конфликт. Защото икономическите отношения между Турция и Иран са много големи. Те обмена надвишава 36 милиарда годишно между Иран и Турция. Така че независимо какъв конфликт, колко са псували един друг преди, търговията и бизнеса между тях винаги бил дори по време на санкциите. Добре, друг въпрос. Русия, традиционно близки отношения с палестинците, много близки отношения и с Израел. Нетаняху беше на 9 май в Москва. Русия не може ли да бъде умиротворител? Русия може да бъде умиротворител, но не, израелците не искат. Палестинците в момента казват, че ако всякакви преговори за мир, не трябва да е само щатите посредника. Трябва да има Европейския съюз, Русия и американците за посредник. Защото американците след признаването на Йерусалим за столица не стават за брокер. Те вече окончателно взеха страната на Израел. Но израелците искат
На тях им харесва тази игра с щатите и не им удобно дори Русия да се намеси. Той отива в Русия, Нетаняхо, за да ги убеди да не дават системата S-300 на сирийските въоръжени сили. Да. И да не се намесват, ако израелците стрелят по някакви обекти в Сирия. Но това вече не го решава Путин вече. Не само Путин го решава. Тоест, перспективата, откъдето и да се погледне на проблема, веща е сблъсък. Въпросът не е дали ще стане. Въпросът кога. И аз по моята преценка, как гледам развитието на нещата, няма да минат 5 години без да е. И то ще бъде голям конфликт. В интерес на истината, ние имахме с вас един разговор преди около 5 години в друга телевизия и тогава казахте, че до 10 години ще има такава голяма война. Да, сега казвате 5, като направя сметката, той няма същата прогноза. Същата прогноза, но сега вече нещата са по-ясна картината. Но може ли... Бях чел една прогноза на Кисинджер преди време и тя беше много обезпокоителна, че е възможно да се стигне до унищожаване на държавата Израел след такава война. Възможно ли? Аз не вярвам да се стигне до там, но според мен Израел във формата, в която е в момента като ционистка държава, мисля, че Близкия изток ще има много трудно да живеят. Да. Като ционистка държава говоря. Да. Не като еврейски, като евреи, които живеят така, като ционистка държава. Да. Мисля, че ще им е много трудно да живеят. Освен това, всяка война вече никой не може да предсказва последиците. Да. Благодаря на Мохта Боаси, директор на Центъра за близкоисточни изследвания. Беше мой гост. Мрачни прогнози, но пък за сметка на това, направени на основата на анализ, който е от негова гледна точка. След малко новините по телевизия Европа и отиваме към разказа и разговора за поредната книга за Георги Марков под заглавие «Случаят Георги Марков» с автора на книгата, професор Бончо Асенов. Той ще бъде мой гост след няколко минути.